На 30 октомври в зала лектория на читалище Напредък в Пирдоп се проведе информационна среща във връзка с въвеждането на еврото у нас от 1 януари 2026 година. Кампанията е на Комисията за защита на потребителите. Интересът към събитието от страна на гражданите бе много слаб. На срещата присъстващите експерти от Комисията за защита на потребителите и от НАП разясниха подробно правата на потребителите и тяхната защита, задълженията на търговците в периодите на двойно обозначение на цените и използване на двете валути едновременно. В периода на двойно обращение от 1 до 31 януари следващата година левът и еврото ще са законни платежни средства. След изтичането на този период левът ще престане да бъде законно платежно средство на територията на Република България. Българската народна банка обменя безплатно в неограничено количество и без ограничение във времето банкноти и монети от левове в евро по официалния валутен курс. През първите 6 месеца след въвеждането на еврото до 30 юни банкноти и монети могат да се обменят безплатно от левове в евро и в банките. За същия период Български пощи ще обменят безплатно банкноти и монети от левове в евро само в населените места, където няма офиси или клонове на кредитна институция. Експертите обясниха и какви са изискванията към търговците, какви са правата ни като потребители, как да подаваме сигнали при нарушения и други.